Здравейте, потребители от YouTube, мистер Боба е тук и това е моята кандидатура за Spartacraft. Това е един мой свят, който е на Creative. Не съм строял много, пък и без това не мога да строя кой знае колко хубаво. И сега ще започна. Ето, виждате. Тук къщата, която малко са слабовете, имах грешка. Обърках я. Но е кефи, нали мене. Значи това е къщата. Тук недър брикове и кварц и честови колине. Тук пътечки. Тук ми са двете ферми. Тук сложих този стринг, защото влиза много животни точно в тази ферма и тъпчат всичко. Това тук за... Там е за уи, тук за картофи и моркови. Моркови и картофи, да обърка го. Импровизиран enchanting table, който се получи може би добре. Моля да знам, да не съм зубър. И моята конюшня. Това е Драганчо. То се Пенчо. Много ги обичкам, защото без тях аз не мога. Тук виждате какви сме газарчета с Пенчо. Да. Там информация чикиджийска ще има. И да, хайде, чао.